се на малкото красиво пристанище в град на Ушан, остров Парус. Ще го оглавят, когато те казват, да види, да добита места. Много известно място, не може да дойдеш Парус и не дойдеш да видиш на Нуса старото пристанище, още повече, че самото пристанище е много автентично. Виждате, в него има онзи дух на това старо време, някога си, представете си 200 години назад, рибарски лодки в малко тилотно пристанище, без сегашните заведения с пети и рибни таверни. Наистина, много място, когато човека дойде в Нус, защото тук в това градче, недалеч от Марикях, главния град на Парус, има онзи дух, който как си го сещаш на това време, което всички нас ни харесва да гледаме. Алимера! Тук на това време прекрасно място задължително за посещение на всички, които дойдат на остров Парус. Си в реката, защото на земята има халки, много стари автентични халки, по които са връзвани някога лодките. И завършва моето пристанище. Това е едно възможно пристанище без прекрасния бараклис, който е зад мене. Естествено, той е бил тук построен, за да пази рибарите от морето и тяхните семейства.